Сега към един скандал, който се оформя като много голям. 19 000 онкоболни хора, които се нуждаят и ползват лъчетерапия с лечение под въпрос. Заради лимити, които здравната каса е съобщила на центровете за лъчетерапия, че влизат в сила месечни лимити. Без абсолютно никаква консултация с специалистите, с експертите, с лъчетерапевтите от здравната каса, едностранно въвеждат чрез писма до 20-те центъра, в които се провежда лъчетерапия, тези лимити и съобщения, че пациентите ще трябва да чакат, а на някои лекарите им предписват да не чакат, но ще трябва да чакат за следващи периоди, ако финансовия лимит излезе над ограничението. Добро утро на доктор Румен Лазаров, национален консултант по лъчелечение. Здравейте! Здравейте! Действително ли болните хора, които се нуждаят от тази апаратура, знаем, че бяха 160 милиона европейски пари, бяха обновени, апаратурата е има, тя е добра, тя е най-модерна, спря този поток към Турция. Действително ли сега, въпреки наличната техника, здравната каса е направила така, че хората да умират вместо да се лекуват? Няма да сте стигнали чак до там, надявам се. Ние ще направим като лекари всичко възможно да не се стига до такъв изход за пациентите. Тоест няма да спазвате лимитите? Ами ще се опитаме да не ги спазваме. Проблемът е, че ако не се спазват лимитите, това лечение, което е по-качествено, ще бъде за сметка на центровете, и общо взето не е сигурно до кога ще могат да компенсират този недостиг на средства. Това, което казахте, е абсолютно вярно. Дадоха се 160 милиона по европейска програма. Премиера откриваше тези техники, по телевизията го гледахме. Дори бих могъл да кажа, че в тази област, може би за първи път се прояви така последователност и не беше смисъл, няколко правителства подред бяха участваха в този проект, за да може да се случи. Средствата бяха усвоени, апаратурата беше доставена. Тя колегите, лично я работи. Колегите се научиха да работят на нея, защото трябваше да се мине от буквално едно ниво на друго ниво. Старата апаратура в много от, особено в окръжните центрове, беше от 50 години, 40-50 години. Така че нивото беше съвсем различно. Само за 2 години колегите започнаха да се справят по най-добрия начин с техниката и постигнахме почти върха на натоварването на машините, което предполагам, че е притеснило здравната каса за хората, които не знаят за тази инвестиция. Защото все пак нека да дадем малко така и на другата страна, когато гледаш, че по продължение на няколко години средствата почти се удвояват, без да знаеш причината за това нещо, може да се притесниш. Не разбирам обаче каква е гаранцията, че някой от центровете за лъчетерапия, за да спазят условието, което им е поставено финансовото, няма да изберат стария вариант, четох за процедури, които ако са към 1800-1850 лева, не излизат по никакъв начин, докато тези скъпите към 4-5 хиляди ще спрат да ги правят с най-модерната апаратура и ще ни лекуват с нещо на ниво 80-та година. Ами, за съжаление, такава възможност съществува. Защото ви казвате, няма да допуснем, ама сигурно говорите за себе си. Аз за 20 центъра не съм сигурен. Всеки ли ще предпочита да трупа дългове и да не спазва? Не мога да отговоря на въпрос, но поне хората, които аз работя и хората, които познавам, ще предпочитат да имат финансова загуба. Но тази финансова загуба не е безкрайна. А защо се прави това, разбрахте ли, да се продуцира скандал след скандал в тази здравна каса? Там беше направен опит да се отстрани шефа на здравната каса. Това са наши пари, удържат ни всеки месец. Аз предполагам, че включително това, което се случи с професор Плочев и неговото заболяване, е допринесло малко за... Аз бих употребил не думата скандала, просто недоразумение. Защото професор Плочев беше в течение с целия проект. Общо взето беше поет ангажимент, че няма да има ограничения за онкоболните. С него сте нямали проблем? Малко след това беше въведено
наистина не са взели моето мнение. Напротив, аз след като разбрах за това нещо, съм написал подводните камъни, които може тази разпоредба да предизвика в... Написали сте до премиера, до омбудсмана, до председателя на Народното събрание. Не знам още до кого. Отговор има ли от някой от споменатите или мълчат? Написахме, между другото, това е също така един прецедент, защото ние сме общо взето малко над 100 човека, които се занимаваме с тази специалност. На срещата присъстваха 84 човека и всичките се подписаха под документа. Отговор имате ли от тези, до които писахте? Да, имаме отговор от Здравната каса и от заместник министър Начева. Имаме среща в понеделник след обяд, която ще обсъдиме въпроси и се надявам да стигнем. Кога ви потърсиха? Ами вчера след обяд. Не знам дали колегите имат възможност. Ние също искахме участие от Здравната каса. Нямаме участник. Те в такива ситуации мълчат, но писменно имаме две изречения. Да ги покажем и да се опитаме да разтълкуваме според изреченията от отговора на касата. Има увеличение в обемите дейности, включени в клиничните пътеки за лъчетерапията. Тоест има увеличение, казват. И най-накрая завършват с едно уверение, може ли да направя едно уточнение, че няма да има проблем за всички пациенти, които се нуждаят. Увеличението спрямо подписания рамков договор, а не спрямо пациентите, които са лекувани в последните 5 години. Последните 5 години ние сме лекували около 19 000 пациента, плюс-минус 500. Това, което е подписано в рамковия договор, е някъде около 13 000. Тоест, ако гледаш едната цифра, има увеличение, но ако гледаш реално лекуваните пациенти последните 5 години, има намаление. Тоест, това е едно от нещата, които се надявам на другата седмица понеделник да обсъдим и да достигнем до консенсус. Много ли пари, ако ви кажа, то много пари изтичат, много пари потъват в здравеопазването за ефективни процедури. Тук контролът сигурен ли е? Сигурно ли е, че тези средства действително отиват за това, за което трябва? Това, за лечение, това тези е хора? Абсолютно 100% сигурно. Защото го чувам този упрек винаги, като се заговорите. Значи, нека да обясна и на вас, и на зрителите, как работи една такава система. Тъй като информацията, която се задържа в компютъра, е изключително важна. Там грешки не могат да съществуват, защото лъчите могат така, както да бъдат полезни, така да бъдат и вредни, дори смъртоносни, ако не се използват както трябва. Поради тази причина, всяка нощ във всичките тези машини се прави бекъп, т.е. се записва информацията, така че дори и в край да се случи някой да се счупи, компютъра остава информация, която е записана и която може да бъде възстановена. Тази информация се пази 10 години. Тоест, всеки един човек по всяко време, преминало там, може да се който види, може да дойдат от каста да направят не само за днес и за вчера, а в рамките на 10 години назад. Накрая съвет към хората, които са притеснени. Отново се прави така, че да бъдат притеснени едни болни хора. Не мога да разбера защо това се допуска. Съвет към тях, ако някой им започне да им отлага лечението, да им каже, ако имаме едни разпоредби, не може да ви вземем сега, както ви е казал доктора тази седмица, а след 3 седмици какво да правят? Те нямат връзка нито с министър, нито с замминистър. Аз бих предложил едно малко нетрадиционно решение. Кажете го. Просто да отидат в районната здравноосигурителна каса и да кажат така и така, на мен ми се отлага с толкова и толкова лечението. Много е възможно. Аз надявам първо този лимит може би да падне. Да отидат в касата и какво, ако не падне? Просто да каже така и така, на мен ми се отлага лечението с повече от 3 седмици и аз имам право да поискам лечение в чужбина. Тук е момента да кажа, че лечението в чужбина е минимум 10 пъти по-скъпо от това, което е в България. Минимум. А в някои случаи достига до 100 пъти. Преди 2 седмици писах едно становище за лечение на едно дете в чужбина. Сумата, която трябва да сплати българската държава, независимо дали е каста и министерството, защото има различия в този. По-скъпо. Не, оставете, че е по-скъпо. 212 000 евро. Това е бюджета на едно голямо отделение по лечение за един месец, през което минават 100 човека. Разбрах ви. Дано да не се стига до там, но ако се стигне, значи трябва да има... То не е натиск.
То е борба за живот от страна на болните хора и да поискат лечение в чужбина. Ако стигнем до този абсурд при наличие на най-модерна апаратура и готови научени специалисти, да няма възможност да я ползваме. Доколкото съм водил лични разговори в касата, колегите са много така с разбиране подхождат. Те самите не са много окей с това. Надявам се, че въпросът ще бъде решен с мирни средства. Благодаря ви много. Благодаря ви също.